ще се позабави есената кампания, в смисъл есената се идва. Екипът на NivaVG.com посети Петър Янков, управител на T-Rex ООД в агроцентъра на фирмата, за да ни разкаже той докъде е есената кампания в област Перник. Есената кампания в област Перник върви от една страна добре, от друга страна се забавя. В общините, в Радомир, в Брезник, почти прибраха слънчогледа, прибира се също, довършва се и прибирането на картофите, докато в община Перник, поради доста дъждове, северната част на общината, като Драгичево, Църква, Студена, слънчогледа все още стои по полето. Гледайте видеото до края, за да разберете как T-Rex ООД може да бъде полезна за вашето производство. Ние предлагаме за есената сеитба висококачествени семена, първо размножение от няколко сорта, и български, и на западни фирми. Също предлагаме МП и МПК на нашите клиенти и задължително препоръчваме всички семена да бъдат обеззаразени. Смело мога да заявя, че нашата фирма T-Rex ООД е подготвена за есената кампания. Разполагаме с необходимите ПРЗ-та, разполагаме с необходимите минерални торове, както споменах, МПК, МП, амониева селитра, карбамид, абсолютно всичко, което е необходимо за есената кампания, както и разполагаме с висококачествени семена. Така че клиентите могат да знаят, че в нашата база могат да намерят всичко, което им е необходимо. Също оказваме и професионална агротехническа помощ на место, която е безплатна. Всичко необходимо за вашето земеделско производство купете от T-Rex ООД. Телефон за контакт 0887 700 648.